Thailand. Do you know this street? This street? Do you know this street? Yes, yes, Do you like it? yes. I don't want to. Окей, no problem. Впечатление. Да, какво? Добре. Добре. Здравейте, може ли да разкажете малко за вашия занаят? Здравейте, казвам се Димитър Нешев, работя на Самоволска чаршия в гранчарска работилница. Ние правим и произвеждаме с майка ми търновска керамика, която е типична за нашия край регион, която е заимствана от оригинали от разкопките на Царевец трапезца. И имаме си колело, имаме си пеш, оборудване работилницата от всякъде и си работим изцяло, процесът е ръчен. Като майка ми е 35 години, тук аз съм 16-та и надяваме се първо, второ да имаме и трето поколение за напред, защото това е част от нашата история. Чудесно, това е много хубаво. Кое най-много ви вдъхновява да го правите това нещо? Така че има млади хора все още, които им е интересно, проявяват интерес и искат да се занимават с занаят без значение какъв. Въпросът е, че трябва да имаме наследственост и майсторите да имат последователи. Чудесно, това е много добре. Много ви благодарим. За нищо, всичко.